Here's just a simple idea that you can use. Ето една елементарна идея, която може да използвате. That everybody can do. Която всеки може да направи. So again, coming back to the four principles. Отново връщаме се на четирите принципа. Majority can do. Много хубаво да направят. Can be done in depth. Може да бъде задълбочено. Can be done by everybody. Може да бъде направено от всеки. And is duplicatable. И се дуплицира. Get 10 euro coins. Вземете 10 монетки евро. And assuming that 10 is the number of people you're going to speak to per day. И да приемем, че 10 е бройката хора, с които вие ще разговаряте всеки ден. If it's 6, get 6. If it's 4, get 4. Whatever you Ако е decide. 6 да е 6, ако е 4 да е 4. Колко си реши? Place those coins in one pocket. Сложете си монетите в единия джоб. And every time you talk to somebody about applesauce, you take a coin out, put it in the other pocket. И всеки път, в който вие говорите с някого за аквасорс, вадите монетка от един джоб и я слагате в друг. Your goal for the day becomes целта ви за деня се превръща moving the coins from one pocket to the other. Да преместите всички монетки от единия джоб до друг. How simple is that? Това е ужасяващо елементарно, нали? Many years ago, I was training here in Bulgaria for applesauce. Преди много години аз водих едно обучение тук в България за аквасорс. And I was doing a presentation, but you weren't in the euro then, and I substituted coins for marbles. И тогава още не използвахте еврото и смених монетките с топчета. And unfortunately for me, we had a translator in the room who was working for a paper. И за жалост тогава имахме преводач в залата, който работеше с записки. And they didn't quite get the translation right, and they wrote the following. И не разбраха за малките стъклени топчета, написаха следното. I'd actually said you need to move the marbles from your right pocket to your left pocket. Трябва да си преместите стъклените топчета от левия джоб от десния джоб. Across your local, I think it's a local paper, might be the national paper. English businessman comes to Bulgaria to tell them how to move their balls from the right pocket to the left pocket. Заглавието във вестника, национален вестник е английски бизнесмен идва в България да учи хората как си местят топките от левия джоб. Ние бяхме на това обучение. They were present. Вие присъствате. But so guys, let's come back to this. This is simple. This is duplicatable. It's teachable. It can be done anywhere. Да се върнем на това. Покриващите принципа. Лесно е, може да се правят много хора, дуплицира се. So, if we're using that for customer, okay? И ако използваме това за клиент, Okay, or distributor. или дистрибутор, This is written, sorry, for recruiting. това е за рекрутването. In England, the economy is very poor. В момента в Великобритания икономиката е в много лошо състояние. Less and less jobs available. Все по-малко работни места има. Young people can't get on property or in work. Младите хора не могат да си позволят жилище или да си намерят работа. And it's all in the newspapers, the radio, the TV, it's everywhere. Постоянно е навсякъде в новините, в вестника, в телевизията, в радиото. So guess what? In England, Така че, wherever I go, I can hear dissatisfaction. където и да отида, чувам недоволство. Is that the same here in Bulgaria? Същото ли е в България? Yes. People are talking about all the problems. Yes. Всички хора обсъждат проблеми. So this is the same process, Абсолютно същия процес. but when you hear dissatisfaction. Но когато чуете недоволство, So maybe you might put 10 euros in your pocket слагате 10 евро в джоба and go, today I'm going to talk to 10 people that when I hear dissatisfaction. и си казвате, днес ще говоря с 10 човека, когато чуя недоволство. We start again, keeping it simple and duplicatable. Трябва да бъде елементарно и дуплицирано. Excuse the unusual approach. Извинете за необичайния подход. I couldn't help overhearing you saying, Подочух как казвате, my husband's out of work. че съпруга ви загубила работата си. The cost of our family supermarket shop has gone through the roof. И цените от супермаркет са изскочили в небесата. Talk about retirement, I'm going to have to work an extra 3 years. Тук вие трябва да се пенсионирате, а вече трябва да работите още 3 години отгоре. Yeah. I can't believe the cost of coffee. Не мога да повярвам колко струва кафето. So,
I guarantee that if I went out with you today, anywhere around here, within 10 minutes of sitting down, we could hear dissatisfaction. Гарантирам ви, че в момента, в който излезем от тук, в рамките на 10 минути ще чуем недоволство от някъде. Would you agree? Съгласни ли сте? Yeah. So this is brilliant for when you just hear some dissatisfaction. Така че това е отлично, когато чуете някъде недоволство. You're not being rude. Вие не сте груби. You choose your moment when you say it. Избирате правилния момент, кога да го кажете. But excuse the unusual approach, I couldn't help overhearing you saying. Извинете за необичайния подход. Неволно дочух как казвате, че е. And then back into the script, have you heard? И влизаме по сценария. There are some people in the local area making some great money. Че чували ли сте, че в Москва има хора, които печелят добри допълнителни доходи? Part-time without affecting their jobs. На непълно работно време, без това да се отразява на постоянната им работа. Would you like to hear the short version of how it goes? Искате ли да чуете кратката версия за това как работи? Now at that point you might get, well, tell me more, or what's it all about, or what are you talking about, and then you make the decision. Тогава вие може да чуете за какво става дума, кажи ми още, вие взимате решението как да процедирате оттам. I could buy you a coffee now, take about 10 or 15 minutes, I'll go through it, or we make another appointment, whatever works for you best. Може сега да купим едно кафе, черпа, за 10-15 минути да седнем да го обсъдим или да направим допълнителна среща, каквото за теб е най-удобно. Make sense? Има ли логика? Who thinks they could go out at lunchtime and hear dissatisfaction? Кой си мисли, че сега като излезе на обяд ще чуе от някъде недоволство? Wouldn't take long, would it? Няма да отнеме дълго, нали? Wouldn't take long. So that's when you hear dissatisfaction. Now, Тогава ще чуе това, когато се чуе недоволство. give me a show of hands if you've got friends, family, really close people that you care about. Дигнете ръка, ако имате близки хора, приятели, семейство, за които много ви е грижа, That you've not told them what you do. с които не сте споделили какво правят. Be honest. Честно. Yeah, a lot of you, Доста от вас. because you're not confident that you wouldn't break that relationship. Am I right? За много от вас и причината е, че вие се страхувате, че ще развалите отношенията си с тези хора. Така ли? You know, you care about them too much. The relationship goes back 30 years. You want to keep that, and you're embarrassed about talking about Applesource opportunity. Познавате ги от 30 години, страх ви е да не се скарате и не искате да си развалите отношенията, срам ви е да това какво правите с Applesource. So I'm going to give you a strategy of how you can talk to them, not break the friendship. Сега ще ви дам стратегии как можете да говорите с тях без да си разваляте отношенията и And приятелството. potentially get an appointment and keep your friendship, your family members as they were before, so they don't get upset. И как можете потенциално хем да запазите приятелството и връзката, хем да направите нова среща с потенциален нов екип. So let's have a look at how that might look. Нека да видим как това изглежда. Called keeping relationship. Това е запазването, поддържането на взаимоотношения. So, whatever your background, it doesn't matter. You can be a nurse, a doctor, an administrator, anything. Няма значение с какво се занимавате, може да сте лекар, може да сте администратор, какво и да е. Let's imagine I'm a triage nurse. Someone who puts bandages on. Someone who... Нека да приемем, че аз съм сестра, която прави превръзки. Okay. First person you see when you go to hospital. Това е първият човек, който отидете в болницата ви прави превръзка. Let's imagine that's what I do for a living. Представете си, че това съм аз. And I want to talk to my cousin, И аз трябва да говоря с братовчет. who I always go on holiday with, Винаги ходим на почивка заедно and we have a great relationship. и имаме изключително добре взаимоотношения. This is how I might talk to her. Така би го разговарял с нея. We'll go through the 5 lines, then I'll go back and go through the psychology. Ще минем през петте изречения и ще се върнем към психологията. As you know, Както знаеш, Sally, I'm a nurse. Сали, аз съм медицинска сестра. And Sally, what I love about what I do Сали, това, което обичам в това, което правя, is the smiles on the patients' faces when they leave, when I bandage them up. любимото ми нещо са усмивките на лицата на пациентите, когато излизат след като съм ги превързал. Especially when they brought in their young children who've fallen over. Особено когато водят малките си деца, които са паднали и са пострадали.
gives me immense amount of pleasure seeing their smiles when they leave. Дава ми изключително удовлетвореност, като видя усмивките, като си тръгва. However, Sally, the problem is Сали, проблемът обаче е, I've got more months left than money. че в края на парите ми има останал много месец. I'm working all the hours God gives. Работя през цялото време с всичките часове, с които имам на разположение. I'm hardly seeing the children. Почти не си виждам децата. I'm home when they've gone to bed. Прибирам се вкъщи след като са си легнали. And I'm up in the morning. Ставам сутринта. My husband has to take them to school. Съпруга ми ги води на училище. Because I'm working all the hours I can. Защото работя всеки възможен час, който ми е. So, to be honest, the problem is I'm not earning enough money. Проблемът е, че аз не изкарвам достатъчно пари. So, Sally, Сали, I've decided to do something about it. взех решение да направя нещо по въпроса. Will you help me? Ще ми помогнеш. I said, what do you think? This is a family member, you've grown up with them, you go on holiday together. Това е член на семейството ви, израснали сте заедно, ходите на почивки заедно. You haven't gone, oi, let me tell you about Aquasource products. Не казах, ей, чак ти разкажа за Aquasource. You just said, hey, look, you know what I do, and you're stating the obvious. As you know, I'm a nurse. Of course she knows you're a nurse. She's known you all her life. Вие казвате неща, които тези хора вече знаят. Както знаеш, аз съм медицинска сестра. Естествено, че знаеш, че си медицинска сестра, цял живот те познавам. But you're stating the obvious, so there's no friction. Ти констатираш очевидно, така че няма търкане. You're then telling her, I'm not leaving, I'm not doing anything silly. You know I love what I do. Казваш, аз не напускам, не си сменям работата, обичам това, което правя. However, there's a problem. Но има проблем. Not enough money, not enough time. Няма достатъчно пари, няма достатъчно време. Okay? I've decided to do something about it. И реших да направя нещо по въпроса. I'm not going to settle for this anymore. Вече не приемам това. Will you help me? Ще ми помогнеш. What kind of answer do you think you'll get? Какъв отговор очаквате да получите? You get yes. Да, естествено. You just make the appointment. They Тук just защо said they're направихте happy. среща? Защото не искате да ви помогнат. Sally, that's great. Okay. Сали, чудесно. I'm free next Thursday. I could do evening or Friday morning. What suits you best? Четвъртък съм свободна вечерта или петък сутринта, кое ще е удобно? Come over for coffee. Ела да пием кафе. Always give people alternatives. Thursday, Винаги Friday. давайте на хората алтернативи. Четвъртък, петък. Thursday, Friday, morning, afternoon. Сутрин, вечер. Четвъртък, петък. When you give them two things to choose from, they choose one. Когато им дадете избор между две неща, те обикновено избират едно от тях. If you just say, "Shall we get together on Thursday?" No, I've got Pilates Thursday. Ако им кажете, трябва да се съберем в четвъртък, тя каже, а не, тогава съм на пилатес. You're backpedaling all the time. И тогава трябва да връщате от начало всеки път. So always give them alternatives. Винаги давайте алтернативи. And you're asking for help. Вие молите за помощ. We have an inbuilt psyche as humans. We want to help. Ние имаме вродена психология като хора, като човешки същества, че искаме да помагаме. So Анализираме сега. Вие казвате вече нещо, което те знаят. you're telling them you're not going to quit, you're not going to join a cult, you're not going to go and immigrate. You're just saying, hey, look, let me tell you what I love about what I do. Казваш, не, няма да се откажеш от работата си, няма да се присъединяваш към някакъв клуб, няма да емигрираш. Просто ще ти разкажа аз какво правя. You've told them what the problem is, lack of money, lack of time, not seeing the kids. Разказвай си проблема, липса на пари, липса на време, не си виждам децата. You've told them you're going to do something about it. Казал си, че си взел решение да предприемеш нещо And you're asking for help. и молиш за помощ. I think this is a real simple 5-step process to be able to talk to your best friend, your uncles, your aunts, your neighbours, your next door neighbour, your nephews, your maid of honour, whoever. Това е една много елементарна програма в 5 стъпки, в която може да говорите с всички, с сестра си, с братовчет си, с най-добрия си приятел, с кумата си, с който и да е. Whoever you feel is close enough to you that you've not shared with them what we do. Който е достатъчно близо до вас, но не сте споделили това, което ние правим. Can you use this? Може ли да го използвате това? Yeah. Yeah? Да. Cool. Супер. Good stuff. Супер. Чудесно.